Ами, все още не мога да се погледна в огледалото, вие ще кажете как изглеждам. Доста добре, между другото. Значи това е показателно. При някои бойни спортове това решава победата, дори може да си нанесъл по-малко удари, но като имаш поражение, не е добре. С какво спечели този мач? Ами спечели го с горе-долу с всичко, с добрата защита, с концентрацията, с мобилизираната игра, с дисциплинираната игра. Това е. Какво искаш да кажеш на всички? Естествено, дълги години тренирам при най-различни треньори, при Борислав Бъджиев, при Михаил Таков, при Коце Петков Железото. Това са треньори, които аз няма да забравя. И мога да кажа, че те са допринесли за тази победа. Не може да кажем, че само Ули Вегнер или Ото Рамин са допринесли за тази победа. Разбира се и те. Какво да кажа на българите? Българите сме супер. Мога да кажа едно голямо благодаря. Защото българите, въпреки че не сме от най-богатите икономики, идват навсякъде. Мога да им благодаря. Има хора, които въпреки моята единствена загуба, се умяха и пак са тук. Пак са дошли да ме подкрепят. Продължаваш напред? Разбира се. Поздрави на вашите зрители на цяла България. Обичам ви.